Здравейте хора, днес ще ви представим ето този Mercedes W204 C63 AMG с 6,2 литра V8 атмосферен мотор, а именно М157. Клуба често се събира, бенцовете коментира. Тежко кара в моя стил, ако съм дебил и не мъдиш. Колата е 457 коня заводско само на задно предаване, което ще рече, че тези коне отиват само в задната ос. Като заводско този Mercedes би трябвало да даде от 0 до 100 за 4,4 секунди, като моделът е произвеждан от 2008 до 2015, като се предлага в комби, купе, което имаме при нас, кабриолет и седан. Интересен факт за този автомобил е, че е последната C-класа с атмосферен мотор. Както казах по-рано в клипа, автомобила заводско е 457 коня, но собственика е сложил спортен филтър и по-голям интеркулер. Така че горе-долу около 500 кончета си ги изкарва, а сега нека се мятаме отвътре. Както виждате, автомобилът разполага с супер удобни AMG седалки и най-хубавото, поне за мен, е, че са дълбоки и те държат супер стабилно в завоите. Екстрите на автомобила са подгрев на волана и седалките, обдухване и надуване. А сега е време да видим на какво е способен този 6,2 литров V8 атмосферен двигател в градски и извънградски условия. На мен лично колата ми е супер удобна, както и самите седалки, както казах малко по-рано. Малко да я позасилим тук. Лично за първи път карам от това поколение C-класи и мога да твърдя, че е доста удобна, доста добра и наистина се заслужава парите. Като тази кола е 600 нютона, плюс в момента е 500 коня, така че трябва да бяга към 800 или нещо нютона, може би. Сега ще изкарам на магистралата, да видим какво ще успее да ни покаже там. Хубавото е, че отзад с перата можем да качваме и да сваляме скорости. Сега ще набием един кикдаун, ето. Уха, това прекалено много лепи. Спирачките на AMG спират супер добре. Има хора, които слагат Brembo, но за мен лично тези са си перфектни. И това беше от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, се абонирайте с камбанката, лайкнете и ако вие имате някакъв проектен автомобил или някакъв автомобил в Car Parking 1 или Car Parking 2, може да им пишете налично. Сега ще ви излезе на екраните Инстаграма ми и ТикТока ми. Сега ще излезе на екрана и ТикТока на собственика, който иска, може да отиде да го последва, ако има някакви въпроси към него.
и чао!